Това съм аз, Илустис. И днеска ще ви покажа едно ново нещо, което е моето интро, което вече ще ползвам в видеоклиповете. Дам да ви хареса. Да, не също говоря. Така. И пускам го. Това беше интрото. От тук нататък ще ползвам само него. Дано да ви хареса. Вижи клипите. Ще започвам с ето това. Само! И добре, че гледахте. И чао!